В емисията ще видите. България не подкрепи резолюция на ООН за възможни военни престъпления в Израел. 50% ръст на новоотпуснатите жилищни кредити у нас. Светът в очакване на небесен спектакъл, пълно слънчево затъмнение. Добър вечер на 8 април. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Важен ден за бъдещето на здравеопазването в Бургас. След преместването на подземните комуникации, днес започна същинската част по строителството на сградата на детската болница Света Анастасия. Виждате полагането на подложен бетон, след това започва изграждането на армировка за основите, написа с нескрита радост кметът на Бургас в профила си във Фейсбук днес. Напредваме и с програмите за привличане на специалисти и за радост интересът е голям, каза той. Проектът има подкрепата на общините от Югоизточния регион за нов модел на интегрирана здравна грижа. Детската болница Света Анастасия ще има спешен център с високотехнологично оборудване, с привлечени качествени специалисти и възможности за генериране на комплексно мултидисциплинарно лечение на децата от 0 до 18 години, но не само от Бургас, а и от цяла Източна България. В болницата ще се осъществява лечение по всички специалности – обща педиатрия, детска кардиология, хирургия, ендокринология, неврология, хематология и още много други. Проектът е изцяло изграден след прецизен доклад на демографската и медицинска статистика на заболеваемостта сред децата в Бургаска област, но за последните 5 години ще има 133 легла, от които 10 интензивни. Община Бургас категорично възрази срещу внушенията на областният управител на Бургас за фрапиращи случаи на регистрираните лица във връзка с изборите. Цифрите са категорични, посочиха от общината в отговор на проверките, извършени от областният управител. Към момента няма увеличение на броя на регистрираните избиратели в община Бургас от над 20 години. Припомняме на областния управител, че компетентността е задължително условие за заемане на висши държавни позиции, се казва в писмото на общината. За предстоящите парламентарни и европейски избори няма изискване за уседналост, което показва категорично непознаване на изборните процеси. През годините кметовете на населени места са извършвали регистрации единствено на база на подадени документи за собственост на имот, и нямат право да дерегистрират, тъй като в някои случаи адресно регистрираните са част от многочленни семейства и са малолетни и непълнолетни, които не гласуват. Община Бургас извършва регулярни действия по дерегистриране на лица, само ако са налице законовите основания за това. Община Бургас определи внушенията на областния управител на Бургас като неправомерно използване на заеманата от него държавна длъжност. 50% ръст на новоотпуснатите жилищни кредити у нас показват данните на БНБ за февруари. Те отчитат големи ръстове на годишна база, както при заемите за домакинства, така и при кредитите за текущо потребление. Това сочи анализ на финансовият портал «Моите пари». През последния отчетен период от БНБ са отпуснати повече от обичайните обеми нови жилищни кредити, като ръстът за една година е с повече от 50% или 746 милиона лева и половина. Новите заеми растат, въпреки очакваното охлаждане на пазара на имоти и на фона на сигналите на Централната банка за възможна промяна на лихвения процент, която заедно с високата кредитна активност може да доведе до увеличаване на необслужваните заеми. През февруари жилищните кредити в левове за домакинства са се отпускали при средна лихва от 2,54 на 100 и годишен процент на разходите от 2,86%. Според данните от статистиката на БНБ, намалението на годишна база в средната лихва през февруари е с 0,11%. Потребителското кредитиране през февруари също бележи ръст в обемите, като средната лихва, при която са отпускани заемите, е била 8,5 на 100.
Нови придобивки за Айтос, три нови басейна ще радват айтоските деца това лято в градската градина. Освен на плувните съоръжения на мястото, ще бъдат изградени и заведения за бързо хранене и за кафе. В градската градина в Айтос това лято ще бъде по-оживено от всякога. Новия комплекс с басейни ще включва огромен басейн с олимпийски размери, както и два по-малки детски, за да плуват и най-малките през това лято. Един от басейните е малък олимпийски басейн с размери 25 метра на 12 метра. Другият е детски с диаметър 5 метра. Много е интересно това нещо, много е атрактивно за децата и смятам, че ще има потенциал. Новите басейни ще зарадват децата в града и гостите в него още на 1 юни, на Деня на детето. Това лято новия комплекс в градската градина в Айтос ще предлага и уроци по плуване за децата, както и състезания за младежите. Концесионерът има и амбициозната идея да изгради детски атракцион в близост до басейните. Той ще включва и водни парзалки. Съветът по правата на човека на ООН прие резолюция, призоваваща Израел да бъде подведен под отговорност за възможни военни престъпления и престъпления срещу човечеството, извършени в ивицата Газа, и настоява за спиране на всички продажби на оръжия за страната. България не подкрепи резолюцията. Гласуването обележи първият път, когато най-висшият правозащитен орган на ООН взе позиция относно 6-месечната война. ООН предупреди за геноцид в конфликта, при който загинаха повече от 33 000 палестинци. 26 от 47-те държави членки на съвета на ООН подкрепиха резолюцията, 13 се въздържаха и 6 бяха против. Единствените против бяха България, САЩ, Германия, Аржентина, Малави и Парагвай. Според съвета гласуването е необходима мярка наред с други за предотвратяване на по-нататъчни нарушения на международното хуманитарно право и нарушения и злоупотреби с правата на човека. Съветът на ООН подчерта, че Международният съд постанови през януари, че има риск от геноцид в Газа, като изрази силна загриженост относно съобщенията за сериозни нарушения на правата на човека, включително за възможни военни престъпления и престъпления срещу човечеството в палестинската територия. През март Международният съд единодушно нареди на Израел да предприеме всички необходими и ефективни действия, за да гарантира, че основните хранителни доставки пристигат незабавно в Газа, предупреждавайки, че палестинците са изправени пред влошаващи се условия и че гладът се разпространява. Европейският съюз се стреми да намали енергийната си зависимост от Русия от 2022 година насам и въведе санкции срещу енергийния сектор и таван на цената на петрола. Въпреки това Европейският съюз продължава да разчита на Русия по газовите въпроси. Европейският съюз замени доставките по тръбопроводи с покупки на втечнен природен газ от Руската федерация. Повече от 1/10 от руския газ, доставен преди това в Европейският съюз по тръбопровод, просто е заменен с втечнен. Статистиката на Европейския съюз показва, че делът на руския втечнен природен газ в покупките на Евросъюза е достигнал 15%. В същото време вносът на тръбопроводен газ от Газпром спадна от 37% на 8,7%. Русия обаче е изпратила над 15,6 милиона метрични тона втечнен руски газ до пристанищата на Евросъюза през 2023 година. Това е повече от 2023 година и с 37,7% повече от 2021 година. В същото време доставките на втечнен газ не нарушават законодателството на Евросъюза, тъй като тази индустрия не подлежи на санкции. Европейската комисия призова само за доброволно прекратяване на вноса на всички руски горива до 2027 година. Преминаването от тръбопроводни доставки към внос на втечнен природен газ обаче има значителни разходи за околната среда. Необходима е повече енергия за газифициране, транспортиране и повторно втечняване на горивото. Това противоречи изцяло на целите на Евросъюза за постигане на нетни нулеви емисии на парникови газове до 2050 година.
Американски представители многократно предупреждават украинските военни командири да спрат атаките срещу руската петролна инфраструктура. Те посочват, че това може да предизвика повишаване на цените на енергията в световен мащаб. Американците многократно са предупреждавали украинските военни командири, че има реална опасност цените на петрола да бъдат повишени заради тяхните атаки срещу руските петролни инфраструктури. Атаките застрашават и кандидатурата на Джо Байден, който се бори да спечели втори мандат на президентските избори през ноември. Белия дом става все по-разочарован от дръзките украински атаки с дронове срещу руски рафинерии, терминали и друга петролна инфраструктура, цитира британски вестник. Той добавя, че Байден е изправен пред тежка битка за преизбиране тази година с нарастващи цени на петрола, които се увеличават след атаките срещу руска петролна инфраструктура с повече от 15%. Украинската служба за сигурност и военната разузнавателна служба стоят зад поредица от атаки през изминалите месеци, посочва още британския вестник. Предупрежденията от Вашингтон са били предадени директно на висши служители в тези агенции. Киев се е оправдал с ударите с мотива, че подкопават доставките на гориво за фронтовите войски и удрят печалбите на Москва от търговията с петрол. Те също така нанасят символичен удар, като приближават войната до Москва. Някои източници също така предполагат, че Киев използва стратегия, за да окаже натиск върху Конгреса да одобри предложената помощ от 60 милиарда долара за Украина. Заместник-председателят на Руския съвет за сигурност Дмитрий Медведев има информация, че украинските националисти стоят зад терористичната атака край Москва. И лидерите на западните държави са съучастници в това престъпление, написа той на страницата си в социалната мрежа. Заместник-председателя на Съвета за сигурност споделя, че и самите терористи признават, че Киев е обещал да им плати 1 000 000 рубли и да осигури прозорец за преминаване през руско-украинската граница. По-рано Медведев вече заяви, че истинските организатори на терористичната атака в Крокус са украински служители, които все още се крият в сянката на ислямска държава. След нападението в концертната зала Крокус Сити Хол, руски представители неведнъж заявяват, че подозренията им падат върху украинските националисти от Азов. Още непосредствено след атаката украинските представители, но и представители на проукраинските руски доброволчески групи, действащи в Украина, отрекоха да са замесени в нападението. Впоследствие обаче при намек на Москва тази насока украинските представители заявяват, че версията на руските представители не е вярна. В публикация в платформата Екс Медведев написа, че истинските поръчители са бандеровските изроди, вашите възпитаници, а съучастници в това убийство сте всички вие президентите на европейските страни. Отговорно за атаката още в нощта на 22 срещу 23 март по афганистанския клон на ислямска държава. Веднага след това американските разузнавателни представители казаха, че според разузнавателните данни на ислямска държава е отговорна за атаката. Впоследствие световните агенции публикуваха информация, че САЩ са предупреждавали преди атентата Русия за подобна терористична заплаха. В нападението в Красногорск загинаха 144 души, а 550 бяха ранени. Руските власти задържаха 11 души, от които 4-ма, всичките родом от Таджикистан. Смятани са за непосредствените извършители. Всички 11 задържани са пратени в предварителния арест. Светът е в очакване на небесен спектакъл. Тази вечер след 19.30 часа българско време ще се наблюдава пълно слънчево затъмнение. Сянката на Луната ще премине по ивица, чиято ширина ще достигне 197 км и по протежение на която ще може да се наблюдава пълно слънчево затъмнение. Лунната сянка ще докосне Земята в Тихия океан, ще премине през Мексико, както и през някои от централните и североизточни щати на САЩ. След това тя ще пресече за кратко източна Канада и ще продължи през северната част на Атлантическия океан. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.